тестваме дубайски шоколад. Шоколадите са от маминото магазинче, Мама Шопче. Дубайски шоколад с пишмание и шамфастарорият. И той е цветен. Този шоколад с баклава, йогурт и шамфастък. Много ми харесва. Мале. Вие дори не можете да си представите това колко е вкусно. Единайсет от 10. Уникално е. Знаете, имам поредица, в която пробвам дубайски шоколади. По-добър не съм пробвала. Думите са излишни, аз днес ще предозирам с шоколад. Той е с баклава, йогурт и шамфастък. Не съм яла по-добри шоколади никога, ама никога. Благодаря на Мама с Чоклет за тези страхотни два шоколада. Видях, че имат още много интересни шоколади. Заслужава си да ги опитате. Влезте, разгледайте. Обещавам ви, няма да останете разочаровани, каквото и да си поръчате.